Здравейте хора, в това ново видео, в което ще направим Redstone урок. Тази поредица ще започне както за Redstone, за малки и за големи. Предполагам, че някои хора не знаят как се използва Redstone, не знаят твърде много за него, но не че аз знам много, но искам да ви покажа това, понето, което и аз знам. Така че останете в това видео и да продължим. Нека да създадем един нов свят. Нашия свят ще се казва Redstone. Оп, грешка. Redstone за благодаря. Game Mode Creative. Да. Чието са изключени. Ще спусна това. И си даде Википедия. YouTube. Is by country. Това означава YouTube е българска държава. Така. И започваме. Чакаме. Още маничко. И така. Нека да имам една спална. Да сме някакви снимкила. Да. И да ви кажа, че има прянга реклами и ще ме извините за това. Тук просто няма как да го премахна, защото от самата игра и what? Здрасти, лабот, какво се? Седа. Те ще лесна света, защото всичко е дърта или лав. Тече. Ще лесна света. Чакайте. Много влизаме. Чакаме. Готово. И още лао. Една идея. Да направим друг свят, който няма да е лао. Добре. Или нещо с този свят не ни върне. Защото играта крашна. Защото е безплатно. Създадем нов свят. Я ще украсим само Redstone, да не отнеме много време от клипа. С 4D. Искам 4D. Така ще сида. Чуйте е включени. Difficulty Peaceful. Survival Creative. Да започвам. Ото на какъв ще е на сега късмет. Чакаме. Още малко. И готово. Така. Изглежда, че пак имаме лилава пръст. Абсолютно никаква идея защо. Никаква идея, хора. Опитам да направя нещо. Ето готово. Е готово. Се остава да намеря някакво място. И това са. И това ще става. И нека вземем Redstone. Това е в тази игра е Redstone, някой да не пита защо е така. Да вземем и... Това е Redstone факлата, или на английски Redstone торча. А сега вземем репитър и един Redstone блок. Готово. Сега първо да започвам какво е Redstone. Това се нарича Redstone Dust. Това е Redstone Dust, той не е захранен.
Когато сложим нещо като, например, блок в редстоун, както виждате, той почва да свети в по-ярко червен. Това е защото този редстоун блок е като една батерия, си го представи. Той е общо взето е главна батерия. Единствената батерия в играта, да се каже. Това е редстоун торча. И ние като го сложим също става по същата работа. Редстоун торча също е като една батерия, по-малко от редстоун блока, но също така също и той не е батерия. Ще ви обясня защо. Така. Това е един редстоун репитър. Той може да се клоква на колко секунди да минава сигнала, както виждате. И ако сте много наблюдателни, виждате, че тук има една стрелка. Тук има една стрелка. Да я покажа. И тази стрелка сочи, както и виждате, торчовете сочат нататък. И ако сложите случайно редстоун така, оп. Така, ако сложите батерията както в редстоун блока, няма да стане абсолютно нищо. Защото да. Но, ако сложим редстоун репитъра да сочат на така, той ще захрани само това. Защо? Защото сочи стрелката на където е, но не и в другите противоположни линии. Или по-точно, дето е редстоун. Да, мисля, че е станало ясно до сега какво е. И нека да започнем с правенето на редстоун линии. Така, първото нещо за редстоун, което трябва да знаете, че той е активен само 15 блока. Нека да я покажа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ще сложим на края една лампа и ще сложим един блок. Както виждате, лампата светна. Но, ако има още един редстоун, лампата е тук, това няма как да се случи, защото това са 16. Докато е така, ще светне. Така, както виждате, като е по-близко редстоуна до самия източника на енергия, той редстоуна е с по-светъл цвят. Като отива по-надалече от самия източник, става в по-тъмен и до нулиращ цвят. Тоест, нормалния си редстоун дъс без енергия. Още интересно нещо за редстоун. Така, това е един солиден блок, а пък това е един несолиден блок. Само да кажа, да има пред какво е солиден блок. Това е чист блок. Купче. Като сложим така, лампата ще светне. Но, ако сложа така и така, другите лампи ще светят. Защо е така? Ще ме питат най-вероятно. Редстоуна има енергия до тази лампа. Тази енергия влиза все едно в тази лампа. И тази енергия може да се предаде на разстояние от блока до още един блок. А когато сложим още един такъв, просто няма как да стане. Защото не е един блок, ами вече стават два блока. Както може би забелязвате. Това е също много важно, ако искате да направите някакви системки или някакви такива неща. Тъй. Сега идва другата част. Нормално да кажем, че трябва много дълго да свети редстоун. Примерно там. Опс. Но как да стане за толкова дълго? Съпитате каза на 15 блока. Много е да съм много горе. Така. Намирате последната нишка, от която свети, или т.е. тази. Може и по-наблизко, но все пак не показвам, нали? Ето тук. И така, като сложим този редстоун репитър, ще стане така, че той удължава сигнала също на 15 блока от
растението му. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. И тук ще светна. Но, чакай да вземем солиден блок. Но, ако тук има един редстоун, и тук има кружка, това няма да се случи, защото тук става вече 16 блок. Но ако направим също така, и той може да светне тук както същия начин, както светва нормалния редстоун блок. Така. Един начин за по-дългата версия на това нещо тук е също така. Така, солиден блок, редстоун торч, това, пак солиден блок, това и така. Това нещо се нарича конвертиране на сигнала, доколкото мисля, доколкото се спомням, не? Това означава, че когато има обикновен редстоун, който не е захранен, този блок, този редстоун торч издава сигнала на редстоуна към солидния блок и той изключва сигнала на този редстоун торч, защото тук има друг сигнал, който е включен. И така редстоун торча става негативен и пак става както в началото. И като поставим някаква енергия, т.е. редстоун блок или редстоун факла, също може. Както виждате, тук става положителен сигнал, тази редстоун факла се включва, отива към този блок без енергия и т.е. тази факла ще се включи и сега. И така, надявам се това видео да ви е харесало с първите стъпки на редстоуна, които може да се запознаете, и по-нататък ще почвам да осъзнавам нещата с редстоун часовници, както и много други неща, като редстоун с буталата също, но това ще е в по-нататъчните епизоди. Така че очаквайте епизодите скоро и до нови срещи. Чао!